Ако виждаш тези знаци. Нещо добро идва към теб. Първи знак. Започваш да се отдалечаваш. От хора и ситуации, които те изтощават. Това не е загуба. Това е освобождаване на място. За нещо по-добро. Втори знак. Започваш да виждаш знаци и синхроничности. Часове като 11 часа и 11 минути. Повтарящи се числа. Или усещането, че нещо се променя. Трети знак. Интуицията ти става посилна. Започваш да усещаш. Кое е правилно за теб? И кое вече не е, понякога преди хубавите промени. Идва вътрешна промяна. Довери се на процеса. Нещо добро вече се движи към теб. Последвай за още знаци и послания.